Така се събуда хората. Да започвам ли? Здравейте, колеги. Аз съм накрая, последната лекция, свършваме и се подим. И както има една стара римска приказка, най-доброто е най-занакрая. И затова се чувствам специално почетен, че организаторите решиха моята презентация да я сложат най-накрая. Ще си поговорим малко за програмиране в екип. Накратко това, за което ще говорим. Код конвенция, коментари в кода, тестове, работа с source control и работна етика. Нали, малко така да ви запава жаждата за относно това, което ще говорим. Някои думи за мен, не ме познавате повече от вас, но затова реших, че може би е добре да се представя. Казвам се Стефан Чеканов, обичам да правя софтуер и го правя много отдавна. Програмирал съм на общото на каквото се сетите, всички възможни езици. Едно отношение, аз съм практик програмист, т.е. аз не се забавлявам с неща като Haskell и други такива, нали, които са, нямат практически приложения. Аз приеш практически софтуер, от който изкарваме пари просто. Правил съм много неща, включително преди години направихме Java виртуална машина, която на онова време беше конкурентна на Sun, на IBM и на всеки други такива известни имена. Ние го направихме в България, по-точно в Пловдив. Основното ми занимание в момента е един проект, който го правя с партньори, Brosix, и естествено съм много запален по софтуер, защото съм тук. Нали, затова съм тук, защото ми харесва това, което се случва. Така, денят ми обикновено протича ето така, както каза Лазар. Нали, влязате моето нормална поза ежедневно, ето такава. Писане на софтуер, проверки, документации и така нататък. Програмиране на Outlook. На Word и на Excel, масово. Напоследък мигрирам вече в Cloud с Google Sheets и Google Docs. Нали? Също програмиране. Добре. Сега, има ли тук супер програмисти? Така, добре, един. Само един ли? И другите за какво сте направо? Не, би трябвало всеки. Дай определение. Защото и аз пия на оракия. Добре, значи аз ще ви го кажа така. Кой се чувства да е супер програмист? Кой се вижда по този начин? Да, значи трябва да се виждате по този начин, за да можете програмисти, че, нали, просто не знам за какво се занимавам и за какво правим. Така, супер програмист е общото и супер герой на нашето време. И някои дефиниции за супер герой е са. Между другото, този ден гледах един филм с дъщеря ми за Спайдермен, и общото, като гледате филм за супер герой, виждате следното. Първо, той е единак. Нали, никой не го разбира за какво прави. Справя се сам с всяка ситуация, естествено може да премести кораб и сгради, да спаси в всяка ситуация всичко. Приема овации и поздравления на този център на вниманието. Само жив е, със собствено мнение, странен за околните, понякога е труден за общуване, самотен. И в днешно време общото също смятаме и за супер програмист. Нали? Така общо... Стереотипа, който го имаме за добрите програмисти, че са такива. Само живи и могат да се справят с всичко. О, ама то компютърът са някаква магия, нали, хората около вас, които не разбират с компютър, смятате, че вие сте просто магиосници. Нали? Всеки се е сблъскал с това нещо. Така, истината обаче е, значи тъй като тук сме програмисти и си говорим за програмиране, сме в софтуер университет, където се подготвяме да бъдем супер програмисти. Нали? Леко съм разочарован, че не смятате, че сте супер програмисти, въпреки че не сте завършили още, вие сте ми колеги. Нали, аз това в началото започнах с това колеги. Нали? Просто ние правим едно и също, правим софтуер. Но истината е, че програмирането е работа в екип. Тоест, колкото и велик да се виждаш, колкото и за супер да се смяташ, все пак добрите неща стават в екип. И супер програмист, естествено, се нуждае от екип. Ето така се случват нещата. Понякога по-големия не се вижда, вижда се по-мънички, не той, който е отгоре. Общо, заето да. Така, и сега какво да направя, за да подпомогна екипа? И тук искам да перефразирам една много хубава сентенция. По кода им ще ги познаем. Значи първо започваме с кода. Характеристики на добрия код. Значи един нов програмист, когато дойде в екипа и започне да гледа програмата, би трябвало да може да пусне програмата за около 5 минути. Да не се налага да изиграе танц за дъжд, индиански танц за дъжд, за да може да пусне всичките виртуални машини, всичките скрипта за конфигурация, библиотеки и други такива неща. Просто идва, казват ме тук тия source code, то го дърпа, пуска го и то трябва да може да се компилира и да тръгне.
Можеш ли да погледнеш на произволно място в кода и да разбереш целта му? За какво става въпрос вътре? Да не се налага да се ровиш в документации и в спецификации, просто отваряш кода, гледаш го и знаеш какво има вътре. Можеш ли да намериш къде в кода е реализирана определена функционалност, или както му казваме фичър, за по-малко от 10 минути? Тоест, идва някой и ти казва, има еди какъв си бък някъде в системата, би трябвало да работи еди как си, но работи нещо не както трябва, ти би трябвало много бързо да намериш къде в кода е това нещо. Да не се ровиш, да правиш сърчове, да се опитваш да го намериш. Можеш ли да обясниш кода на младши програмист, така че да го разбере? Тоест да го кажеш с прости думи. Ако ти можеш да го обясниш с прости думи, това означава, че сами ти го разбираш. Ако не можеш да го обясниш с прости думи, значи нещо не е както трябва. Можеш ли да, сега тук има една грозна дума, рефакторираш, която би трябвало да, на български, добрия и превод е, да го преработиш, да го пренаредиш. Без да се страхуваш, че го щупиш. Аз нарочно сложих тази дума, защото забелязах, че повече хора използват и реших, че може би я разбират, но аз предпочитам български термини в повече случаи. Можеш ли да тестваш компонент, без да тестваш тези, от които той зависи? Т.е. да направиш само тестовете на някаква малка част от софта. Който е гледал лекцията за мокинг. Ако някоя библиотека или технология стане излишна или остаря, можеш ли да я замениш лесно? Т.е. вадиш компонент, слагаш нови и тръгва в нея, без да се налага да тестваш всичко друго. Можеш ли да вземеш модули и да ги използваш в други проекти, без да ги модифицираш, но това е много важно, да са затворени, капсулирани. Можеш ли да си сигурен, че всеки ред от кода наистина се използва? Тоест, дали това е ясно? И накрая има едно характеристика, ако кода стане open source, ще се гордееш ли, че си свързан с него? Open source означава, че страшно много хора го гледат. Страшно много хора го виждат. Мене лично ми е много срамно да напиша код и дори да го покажа на колега, който е до мен, и ако знам, че този код не е както трябва. По-нататък ще видим за какво става въпрос. Така. Започваме с първото нещо от плана, код конвенция. Значи код конвенция, това са правила, които се препоръчват определен стил на програмиране. Включват... Да, първо да ви питам за кого според вас е предназначена код конвенцията, т.е. начинът по който поддържаме код. Значи това включва именуване на променливи, на класове, на функции, разположение на файловете по папки в проекта. Според вас това за кого е? За компилатора ли е? Или е за програмиста? Значи верен отговор, други хора са ми казали за компилатора. За програмиста, код конвенцията е за програмиста. Така, правилата обикновено определят организацията на файловете, подравняване, коментари, декларации, празни пространства, правила за минуване, програмни практики, принципи, като подреждане на файлове и така нататък. Добрите страни. Сега тук съм извадил копия от нашата вътрешна документация, която си използваме. Нарочно оставих на английски. Не съм я правил. И кратко ще ви кажа. Когато проектът се опитва да се придържа към общи стандарти, се случват някакви добри неща. Първо, програмният source code изглежда по еднакъв начин. На мен ми е много лесно, когато отворя един source code на някои от колегите, аз не се налага да в мозъка ми да се случи една преработка на неговия стил, за да мога да обърна и да разбера какво се случва. Изглежда се едно, че аз съм го написал, по същия начин изглежда кода. Програмистите могат да отидат във всеки код и да разберат какво се случва там. Значи ние дори имаме практика, кодове, които са разписани на различни езици, дали ще е C++, дали ще е Java, дали ще е PHP, JavaScript. Ние като форматиране, като стил на писане, сега го правим по един и същ начин. Аз като го отворя за мен, аз не се замислям това Java ли е, PHP ли е, какво е. Аз просто гледам логиката, която е вътре кода, която, идеята, която трябва да е вложена в кода. Новите хора, които влязат в екипа, много бързо влизат в общия стил и могат да се включат в работа на екипа. Хората, които са нови в програмирането, не се налага да се разработват собствен стил на писане. На мен ми отне много години, докато си изработя моя стил на писане. Много, значи може би 20 години. Докато си го изработех, минавайки през различни стилове, които съм виждал на колеги, на екипи, на различни проекти. Да застигна в крайна сметка на мен лично до някакво положение, в което да знам, този код е така, може би най-добрата сентенция, която аз съм, най-доброто това, което съм виждал до момента. Това може да го спестите, просто в екипа, в който работите, вече има изградени добри практики, вие просто ги следвате на готово. Не е налага да измислите топлата вода. Така, естествено, хората правят по-малко грешки, когато средата, в която работят, има някакви ясни правила. И нещо, което е също много важно, програмистите си имат общ враг. Нали? Получава се нещо, като ние сме един екип и имаме там един общ враг, както се казва модерно, да хейтим стандарта, който са ни наложили в екипа.
Естествено, има си отрицателни страни. Сега ще цитирам някои от аргументите против. Стандартите обикновено са глупави, защото са направени от някой, който не разбира модерните езици и практики. Нали, стандартите са обикновено глупави, защото не са така, както аз ги правя. Нали? Аз по друг начин съм свикнал. Стандартите ограничават креативността. Стандартите не са необходими. Стига хората да следват да винаги да правят едно и също нещо, да са консистентни. Стандартите налагат твърде много структура и така или иначе хората игнорират стандартите. В крайна сметка обаче, ако замислят, всеки един от тия аргументи опират до егото. Разбира се, стандартите не решават проблема, но те помагат да пишем по-добър код, а ние се нуждаем от всяка възможна помощ, за да направим по-добър код. И ако трябва да бъдем честни, тия аргументи в крайна сметка опират до егото, както казах. Не са нещо практически, нещо изключително важно. Така че трябва просто да бъдем гъвкави. Така, някакви примери ще ви извада. Не казвам, че това е най-добрият начин. Давам ви просто пример. Когато погледнеш в кода, че нещо започва с главна буква, знаеш, че е клас. Не се налага да мислиш да проверяваш. Когато погледнеш, че започва с малка буква и има скобички отзад, знаеш, че това е метод или функция. Не се налага много да мислиш. Локалните променливи е особено важно. Виждал съм код, където аз не мога да разбера локалната променлива дали ми е локална в функцията, или ми е член на класа, или някаква глобална статична. Тях хората ги именуват по един същ начин. И аз трябва да правя постоянно сърчване нагоре-долу. Затова е хубаво да има някаква разлика, чисто просто да видиш името, да знаеш. Ако е локална променлива, няма нищо пред нея. Ако е мембър на класа, слагаш едно M долна чертичка. Ако е глобално или статично, слагаш едно S долна чертичка и просто знаеш къде е, каква е областта на видимост на тази променлива. И знаеш, че ако я пипаш, какво се случва. Така. Сега тук, като подготвих презентацията, исках да ви извадя някакви примера. И отворих един от нашите софт-скодове. И погледнах един метод. И косата ми се изправи. Нали, горе пише hide keyword. Нали, като погледнеш името, ще си кажеш, че това трябва да скрива клавиатурата. Обаче как работи това чудо? Това е на Java, да. Малко повторение, като че не. Да, седнах, го пренаредих малко и се получи. Говно в кодчета зарадват много. Да, и получих ето това. Това като го погледна, веднага знам. Да, подрежда се клавиатурата, отдолу имам три еднакви метода, които се викат се тези някакви параметри. Веднага знаеш, ако има нещо объркано, не се налага да мислиш. Нали? Просто само го сравнете с предния и този. Нали? Това е класически пример, нали? Как е влязло в кода, няма да коментирам. Така, следващото нещо е коментиране в кода, коментари в кода. Сега, това е масовата реакция, която срещам и в момента, в който го чуя, знам човека срещу мен на какво ниво като програмист. Аз да не съм писател, всичко е ясно като слънце. Коментарите са много важна част от source кода и не случайно имаме възможност да пишем коментари. За кого са според вас? За програмистите или за компютъра? За програмистите, добре. Така, значи, коментарите ги пишем, за да се четат от хора. Езици за програмиране се разбират от машини, така че обикновено е досадно алгоритъм, който си го написал с код, след да вземеш да го опишеш с думи. Обаче, трябва да имате предвид, че точно след този код, като го завършите, стесвате го, проверите го, точно след няколко седмици си забравил какво прави там. Защото в тия някакво седмици ти си правил нещо друго. Това ти излязва от главата, вече си забравя в карта в паметта ти, която ти каза тая променлива отговаря за еди кой си, кой, този клас отговаря за еди, какво си, логиката върви по този начин. Това просто си изпаря от главата и ти не го знаеш. И след някакво седмици просто трябва да налагат се нещо, идва някакво ново изискване, трябва да променим кода, оп, трябва да го погледнеш. Затова е важно в кода да имаш някакви подсказки, някакви насоки, които да ти помагат, когато четеш. Този, който чете, трябва да му е ясно какво се случва. Естествено, въпросът е кой е той, който чете код и що да го обяснявам. Естествено, това си ти, нали? Тук това обяснявам. Така. Когато пишем коментари, трябва да се зададем въпроса кое е най-важното и какво е необходимо да ме подсети, ако нищо не знам за този код, да ме подсети да ми помогне, за да разбера какво се случва там. Така. Един прост принцип. Всичко трябва да е четимо. Естествено, може да се коментира.
да слагат коментари, да направят кода още по-лош и труден за четене, отколкото е бил без коментарите. Затова е важно коментарите правилно. Чето сега тук един претрупан с коментари код, който просто не е от моите, от нашите кода. Този съм го взел от другите. Така, хубаво е да оставим малко празно пространство. Ето Дир едно беше много по... Тук е по-добре да дадеш смислено име, вместо да слагаш коментар. Да, така, нали? Но това не е от нашия код. Така, един друг хубав принцип е, докато пишеш още кода, да си слагаш коментар. Сега, естествено, когато пиша код, понякога, докато го докарам до финалната му версия, минава доста време. В смисъл такъв, правиш една версия, оказва се, че нещо някъде не работи как трябва, минаваш през втора, трета, четвърта и накрая, това се случва в рамките на един час или на два часа, или просто го преправиш, но когато вече е ясно как ще бъде кода, как ще бъде структуриран, откъде ще минава логиката и така нататък, хубаво още тогава да го напишеш. Това в главата ти е пресно, това за което се случва. Сега, едно от хубавите неща на коментарите в кода, че помагат в борбата с досадните бъгове. Значи представете си, че имате някакъв код. На мен ми се е случило следната ситуация. Гледам някакъв код, следа за някакъв бъг и чета там, нали, условия, методи, изследвам логиката и тя ми дава някаква логика. Също и в момента, в който погледна отгоре коментара, който ми обяснява това трябва да прави еди какво си, защото еди какво си, нали, обяснява защо е направено това, и аз виждам, че описанието в коментара е различно от кода, който ми е отдолу. Получава се разминаване. По този начин ми може да свириш дали кода е реално нещо е объркано, защото ти в коментаря се опитва на човешки език да обясниш за какво става въпрос. Значи, по принцип, програмирането е един вид... Значи, езика за програмиране, той не се разбира директно от машината. На всички ни е ясно, че това е просто някакви правила, с които ние се опитваме идея, някаква идея, която е в нашата глава, просто да я предадем на компютъра, за да я изпълни. И затова го правим на някакъв междинно ниво, което е някакъв език за програмиране. Той си има някакви ограничения. Аз там не мога да се изразя така, както се изразявам в момента си говоря на български език, изразявам идеи, говоря ги свободно. Когато го говоря на машината, трябва да го структурирам по някакъв начин. И при това структуриране се получава някаква загуба на информация и идеята, която се опитам да я вложа, не винаги успявам да я предам по правилния начин. Това е когато пише кода, когато пише логиката и алгоритма. Но в коментара аз нямам това ограничение, там мога да изложа идеята с цялата и сложността, която е трябвало да бъде. И това помага по някакъв път в борбата с бъговете. Естествено трябва да избягаме очевидни коментари, нали, има if, а кода на страната е щатите. Нали, просто... нали, това е излишно. Ако все пак се налага да сложиш коментара, нали, малко по-обощено го слагате. Нали, това са някакви такива принципи. Другото, което е с коментарите, помагат да си групират кода. Значи понякога се налага, въпреки че когато си обучаваме и казват не е хубаво да има метод повече по-дълъг, да речем от 10 наред и други такива неща, все пак понякога се налага да разпишеш някакъв метод, който е по-дългичък. Нали, просто няма смисъл да изнасяш определени части от него в отделни методи, защото най-малкото викането на методи си е загуба на процесорно време. И отделните участи просто можеш с коментар много лесно да ги отделиш и чисто визуално, когато сканираш с поглед source code, просто да видиш, ага, това е този участък, това е другия участък, просто да знаеш къде да се фокусираш, когато изследваш даден проблем. Така, следващата точка – тестване на кода. Нали? Така, един аргумент на аматьора. Да не съм бета-тестер, че да си тествам кода. Чували сте го това нещо? Аз съм го чувствал. Чувал съм го. Така. Общото реакцията ми е такава, както е на Ведър. Значи да не си тестваш кода е много, много, много лошо. Най-малкото, когато работим в екип, представя си какво се случва, ако аз взема да напиша някакъв код, кача го на source control-а, колегите го дръпнат, аз не съм го проверил и започва. Той го дърпва, компилира си го там, пуска си системата и започва да му дава някакви странни неща. Той не знае какво се случва. Вчера му е работил, днес изведнъж започва да му работи. И колегата започва да губи часове, дни, докато открие, че в крайна сметка някой е къмитнал там някакъв грешен код. Нали, за това става въпрос. Така че, когато пишем код в екип, които не само в екип, нали, то просто е странно да напишеш код и да не си го тестваш. Нали, аз съм имал случаи, в които
дават ми нов код, който е написан тук, що аз го вземам да го правя, просто го пускам и той веднага гърми. Викам, хора, вие това не сте ли го пускаме? Поне едно рън не си ли пуснал там да го видиш? Така, работа с source control, SVN, Git и така нататък. Кога да качвам промени в реквизитори? Според вас, кога мислите, че трябва да се качи? Когато естествено. Така, това е добър. Друго? Има някаква реална промяна. Всички тестове. Когато има завършена задача. Така, значи според мен, господин Наков каза най-правилното. И аз се разсъждавам по същия начин. Това, което говорихме до момента. Кодът да е добре подреден, кодът да е коментиран, кодът да е естествен, да знаеш, че задачата е завършена, къмитваш и качваш на source control. За да може твоите колеги, когато си го свалят, да знаят, че работят с нещо, което е работещо и правилно. По същия начин твоите колеги, ако правят същото нещо, когато ти си дърпаш кода от source control и продължаваш да надграждаш, да развиваш проекта, ти разчиташ, че това, което го дърпаш от source control, работи. Не се налага да го тестваш, разчиташ, че там има правилните коментари, така че ако има нещо, което не ти е ясно как работи, като ти ще погледнеш от коментарите, ще го намериш. Стила на писане там, подреждане на файлове, именуване, променливи косове, направено както трябва, така че когато на теб ти се налага да го погледнеш това нещо, то е там. Сорт кода на репозиторите се слага вече, когато е завършено и готово. Така едно друго нещо, какви бележки се слагат според вас, когато се къмитва код на source control? Мисля. Конкретно. За комита ли става? Да, за комита. Реално какво се промени? Така, в смисъл, трябва ли са много дълги, много подробни и други такива неща? Като субжекта на имейла трябва да се спратя. Да, значи точно като субжекта на имейла. Нещо кратичко, просто като... Не знам дали си го виждам, но като пуснеш историята, какво се е случило с хода, просто като погледнеш, знаеш, аха, тук се е случило това, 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 това. Тук е направена тази промена заради тази функция, тук е отстранен и кой си бък и си като отвориш, нали, да видиш разликите в хода, просто веднага да видиш какви са били промените и така лесно можеш да откриеш, ако някой пътя е вкарал някой бък, защото се случва. Така, за бранчове и за тагове, нали, общо взето е ясно. В екипа се решава кога да се правят бранчове, кога да се правят тагове, според развитието на проекта. Така, сега аз не съм психолог, но понеже съм работил в екип много време, исках да ви кажа няколко думи за работна етика, тъй като това е част от работа в екип. Така, първо нещо, не трябва да си егоист. Всичко, което знаеш и го можеш, е хубаво да го споделиш с колегите около теб. По същия начин и те, когато знаят и могат нещо, го споделят с теб. Така един друг, вие си вдигате нивото на опит, на експириенс. Подпомагате се. Трябва да бъдем отговорни и да правим разликата между аматьора и професионалист. Разликата е в тези точки, които ви ги показах. Отношението към код конвенцията, отношението към коментирането на кода, отношението към тестването. Това прави разликата между аматьора и професионалиста. Значи, ако някой дойде и ми каже на мен, аз не съм тестър, да си тествам кода, или ако ми каже, аз не съм писател, що да си слагам коментари в кода. А много типичното е, аз не съм дизайнер, ще го направи грозно, той ще го прави после. Да. Това е супер идиотско и го правят дори синьор хора. Ами на мен това ми говори на какво ниво професионалист са, нали? Просто по това може да познаете човека срещу вас дали е професионалист. Той може да казва всичко за себе си, но по кода им ще го познаете. Просто като му погледнеш кода на човека, знаеш, той е професионалист или не е професионалист. Няма какво да говориш повече. Другото, което е, приемайте критика, значи в общия случай критиката не е лошо нещо, нали, стига да не е заяжна. Нали? Естествено има такива хора, които просто се заяждат, но добрата критика е един добър екип, тя е правилното нещо, което ти помага да видиш някакъв проблем, да се поправиш и да станеш по-добър. Другото нещо, трябва да бъдем етични, постоянно да си усъвършенстваме. Тоест не трябва да чакаме моят работодател да ми изпрати някакъв курс или да ми каже, е тук имаш днес 2 часа, седни, прочети документацията на някаква нова технология, която може би ще ползваме. Значи ти си отишъл да свършиш работата, би трябвало твоето вътрешно желание да бъде постоянно да самоусъвършенстваш и да търсиш нови неща, които ти дават нови възможности, нови умения. Така, едно от най-трудните неща като програмисти е да оценим колко време ще отнеме даден проект. На мен винаги ми е било трудно, с колегите съм говорил също. Трябва да правим разликата между оценка колко би отнел даден проект и това да се ангажираш кога ще бъде готов проект. Тоест, може да дойде някой да те пита, дай ми някаква оценка според теб, горе-долу приблизително колко ще отнеме това нещо. Дали ще ден, дали ще два, дали ще седмица.
Ти може да кажеш, бе, приблизително според мен ще отнеме една седмица да го работя, нали, по цял ден. Това е приблизително оценка. Но ако кажеш в понеделник, 12-те, когато съм къмитно и готов, това вече е твърдо обвързване. Тоест ти си казал и трябва да го спазиш това общение. Другото нещо, което е общуване, т.е. общуваш с колегите, които са в тебе, нали, ако видиш някакъв проблем, ако срещаш нещо, което те затруднява там в работата, или виждаш някакъв, не разбираш нещо от кода, просто комуникирай, общуване, не е необходимо да се затваряш. И естествено да си сътрудничим с колегите, с шефовете и с клиентите. Значи, нещо, което бих могъл да ви препоръчам, което е хубаво. Значи, по принцип, когато работиш в екип, нали, на тебе, твоя клиент, твоя шеф ти е реално, той ти е клиент. Аз лично винаги съм се стремял да надхвърля очакванията, които имат към мен. Тоест, ако на мен ми кажат, това нещо трябва да работи с 1 милион операции в секунда, аз съм опитан да ги направя да са поне с 10 или 20% отгоре. Тоест, да дам малко по-добро от това, което очакват от мен. Нали? За това става въпрос. Тоест, винаги стремиш да дадеш повече от това, което се очаква. Така. Вместо заключение или за какво е всичко това нещо, ако искаш да си супер програмиста, по кода ще се познае дали си такъв. И да кратък преглед, кода трябва да се чете, да е лесно четим, да спазва ясна и добра дефинирана код конвенция. Значи код конвенцията обикновено се дефинира в екипа, в който работите. Нали, там хората са казали, ние тук ще пишем по този начин, ще спазваме такива правила за именуване на променливи, на коментари и така нататък, да слагаме добри коментари в кода. Винаги задължително да се тества правилна работа с source контрола и работна етика. И това е. Опитах се да бъда кратък и бърз. Имате някакви въпроси? Да. Ами... Аз лично бих казал, че не трябва да оставиш нито един ред код, без да си го проверил дали работи правилно. Да, я съгласен съм. По-скоро въпросът ми е, че всеки ред код мога да го тестваш с... Как да кажа? С години. С тест кейсовете. В смисъл... С ужасно много тест кейсове, може да си измислиш. Ами, то за това си има... Казват му дизайн патърнс, нали? Смисъл, един основен принцип е, когато в системата вкарваш данни отвън, дали ще ги вкараш през потребителски вход, т.е. той някаква форма ще въведе някакви данни, или ще ги четеш от файлове, или ще ги сваляш от сървър, задължително ги проверяваш. Проверяваш тия данни дали са наред. И веднъж като усвоиш, че данните са наред, ти ги вкарваш вече навътре в системата и вече работиш с валидирани данни, знаеш, че всичко е наред и оттам нататък вече. Значи намаляваш броя на неизвестните, които биха могли да изчупят хора. А относно, нали, конкретно относно въпросите, кога да знаеш, че си свършил с тестовете, значи тестове се правят, не би трябвало да правиш тестове, ако правиш някаква голяма система, тестове да ги правиш, когато завършиш цялата система. Тестовете се правят постоянно. Значи правиш един клас с три метода, проверяваш тия метода ли работят правилно, приключваш този клас, правиш следващия и така. Но не трябва да имаш код, който да не си го проверил. Аз понякога на критични неща, които знам, че са много важни за системата в ядрото, понякога преди да го пуснем на релиз, нали, това е тестовано, проверявано, работено и така нататък, аз задължително си го пускам през дебъгера и стъпка по стъпка го гледам дали това се изпълнява както трябва, като съм подал, специално съм подал грешни данни или някакви критични, които са в... Знам, че системата може да изпадне в някакъв от крайностите. И през дебъгера ги гледам как са му локалните променливи, как са им членовете на класа, как ще реагира, какви логове ще ми запиши в лог файла, нали, какви записи ще ми запиши в лог файла, какви данни ще ми изпрати в база. Всичко това нещо го наблюдавам стъпка по стъпка, за да видя, да съм сигурен, че всеки ред от кода просто е проведен както трябва. Добре?